Господине, вие се казвате? Георги. Георги. Преди да дойдете тук, как се усещахте? Съвсем нормално. Съвсем нормално. Така, аз ви прегледах и ви казах, че имате камъни в жлъчка. Това за вас е било изненада. Абсолютно. Даже, вероятно, не сте ми и повярвали. Не, повярвах ви, защото имах отзиви за вас. А, да. И това, което е бях тук. Направихте рецептата. Затова дойдох. Ако не бях ви повярвал нещо друго. Добре, направихте рецептата за камъните. Да. Какво стана? Какво стана, ля? Още първия ден, някъде към 3 часа след обяд, грах такива... По-скоро лещене. На втория ден, над вечер, вече като грахове излязаха 5-6 парчета. Така. И на финала, на следващия ден, не след като сложих топлото, а на, всъщност на четвъртия ден сутринта стана тази работа. Е такива, като бобени три. Като бобени да, за меки. Да, те умекват камъците. Леко така формата имат като на вулкан, така да. Се стори да. Такова едно. Обаче са умекнали от... От билки, от рецептата са умекнали. Никаква болка, нищо една тежест малко така бях почувствал. Да, така се чувствам. То може би от глада. Да, може. Добре. Картофи неща да видя сега. Ябълка. След това повторихме рецептата. Не, не сме я правили втори път. Само дадохте ми за черния дроб. Да. Отделно за почистване и за нерви, сърце и щитовидна. Това беше. И подагра. Добре. Сега, ставите как са? Добре са. Добре са. Добре. Не ги товарям толкова много сега, но това лято съм работил усилено. Изпихте два пакета за подагра. Да. Два пакета от всичко, което бяхте ми дали. За подагра. Да. За подагра също два пакета изпих. Сами ми как е подагра? Ами опитва се някога, обаче не смей. Стига така до някъде, не така да натиска, не имали да боли. Да. Значи може да се лекува подагра? Може, може. Може. Затова към още малко така да повторим, може да потретим. Може да изпият и да. Подаграта ще се обре. Ако трябва профилактично. Е аз не съм чувствал нещо точно на сърцето, но ми по-ми е леко така. По-е леко на самото тяло. Да, спаси вечер, добре. Значи хубаво е да направи човек профилактика. Ма хубаво е, разбира се. Това, дето го изчистим, беше страхотно. То не само камъните фърмим, просто изчиства и самия организъм. Да, самия организъм се изчиства. А увеличението... На друга прибрал се. Прибрал се. Значи според мен това увеличение беше, имах оникомикоза на ноктите. И ме лекувах с нещо много силно, Ролган Френско, което е дало поражение, защото ми казаха да направя изследвания на черния дроб. Аз го направя, дойдох при вас. И са видя кое е станало. Той се надува. Сега това там има ли? Няма ги, няма ги тя. То се изчисти. То се изчисти? Да, от урологана се изчисти, обаче пък дроба се надува. И сега се оправи дроба работа. Значи само тези стероиди, това е съгълта. Да, добре, добре.